книга Мъченици, изповедници и подвижници на благочестието на Руската православна църква от 20 век. Славяно-български манастир Свети Великомъченик Георги Зограф, Света гора Атон, 2008 година. Житие и страдания на преподобната мъченица Евдокия Шикова. Страница 154. Една жена удушила детето си в първия ден на Великден и дошла при Дуня. А тя прозряла това. Когато жената влязла в килията, Дуня веднага се покрила през глава. Жената донесла кравай бял хляб и два пуда пшенично брашно. Били седем души и на никоя от своите Дуня не дала да вземе хляба в ръце. Чужди хора нахранила с него и на чужди хора дала този кравай, а брашното оставили в проста. Така и го валял дъждът. Жената не й признала греха си и Дуня не я изобличила пред всички, но пратила Поля да пита. Тя казала на нещастницата: не се отчаивай, нали Господ спасил и разбойника? Кай се! Жената заплакала и казала: ако знаят, че съм родила, ще се удавя. Дуня повикала Поля: върви, прати я в Глухово. Едва жената тръгнала, Дуня пратила Поля да я догони и наредила да каже на отец Николай да й даде молитва и да я изповяда и да се помоли за нея. Свекървата на убийцата подала на Поля парче бял хляб. Връща се Поля вечерта, а Дуня плаче, казва: Поля, в джоба ти лежи зараза! И наредила да изнесе хляба на чужди хора и джоба и чужди хора да измият. Извадили той хляб, помолили се, отишли за вода и едва тогава Дуня започнала да се храни тоя ден.